по-сочни дини, по-сладки пъпеши. Това е мечтата, нали? Всеки, който се занимава с земеделие, се стреми към по-голям и по-качествен добив. Днес ще си говорим за една технология, която обещава точно това. Идеята е да подсигурим реколтата още от самото начало. Звучи малко като парадокс, нали така? Как така растения, които обожават слънцето, които са си направо символ на лятото и сушата, се оказват всъщност супер уязвими. И то точно в началото на живота си. Хайде да видим защо е така. И отговорът се крие ето тук. В един много кратък, обаче абсолютно критичен период. Говорим за първите няколко дни от живота на растението. Точно този момент решава всичко. Дали ще имаме силна реколта или всичко ще е провал. Да видим какво се случва тогава. Само вижте разликата. Просто е огромна. От едната страна имаме силата. Зряло, мощно растение с корени, които са се впили дълбоко в земята. Те намират вода, дори когато всичко наоколо е сухо. А от другата – уязвимостта в чист вид. Едно мъничко младо разсадче с никакива крехки коренчета, които са само в най-горния слой на почвата. А точно този слой, както знаем, изсъхва за нула време. И ето тук е ключа от бараката. За да може това семенце изобщо да покълне, а разсада да се хване, постоянната влага просто не подлежи на коментар. Задължителна е. Тя е, представете си, като горивото за старта. Точно тази влага позволява на мъничкото растение да си пусне онази мощна коренова система, която по-късно ще го направи боец срещу сушата. Добре де, точно за този критичен начален момент има решение, и то е технологично. Казва се TerraWet. И честно казано, това нещо наистина променя правилата на играта. Така, какво всъщност е това TerraWet? Ако трябва да го кажем най-просто, това е суперабсорбент. Сега, представете си една мъничка, наистина микроскопична гъбка. Обаче тази гъбка може да поеме и да задържи вода в количество, което е стотици пъти по-голямо от собственото й тегло. Направо е невероятно. Това си е буквално една малка революция, която се случва директно в почвата. Тази аналогия тук е просто перфектна. Наистина е все едно да дадете на всяко едно семенце собствен личен резервоар за вода. Как работи? Гранулките просто си седят в почвата. Когато има вода, от поливане, от дъжд, те я всмукват и набъбват. И после я освобождават бавно, капка по капка, точно там, където е най-нужна, около младите коренчета. Добре, теорията звучи страхотно, нали? Обаче как става това на практика в градината или на полето? Хайде да разгледаме първия и може би най-често срещан начин – директната сеитба. Всъщност, процесът е елементарен, буквално в 3 стъпки. Първо, правим си гнездо в почвата. Второ, на дъното на гнездото слагаме гранулките TerraWet. И трето, отгоре поставяме семето, покриваме с пръст и лекичко притъпкваме. Това е всичко. И сега, внимание, идва изненадата. Колко от тези гранули са нужни? Само 1 грам. Да, правилно чухте. Единствен грам. Замислете се само. Едно мъничко грамче във всяко гнездо е напълно достатъчно, за да създаде онзи воден микрорезервоар, който практически гарантира, че семето ще покълне успешно. Разбира се, това не е само за малки градини. Технологията е напълно приложима и за големи промишлени площи. Там, при механизираната сеитба, нещата са още по-лесни. Гранулите просто се внасят едновременно с семената, като се използват сеялки, които имат специални дозатори за такива гранулирани продукти. Всичко става наведнъж. Окей, това беше единият вариант. Но има и друг основен метод, нали? Той е за тези, които обичат да си подготвят нещата предварително. Първо отглеждат разсад в по-контролирани условия, да речем в оранжерия, и чак след това го засаждат на полето. И тук, при този метод, имаме 3 ключови момента, в които можем да приложим TerraWet, за да си гарантираме успех. Първо, още в оранжерията, докато засяваме семената. Второ, като един вид защитен гел, когато местим разсада. И трето, разбира се, накрая, директно в гнездото, където ще го засадим. Така, да започнем от етап 1 – в оранжерията. Тук всичко е много лесно. Още докато подготвяме контейнерчетата или саксийките за семената, просто смесваме малко количество от гранулите с почвата. Целта е ясна – да има постоянна влажност точно около семето, докато то покълва.
И забележете, в защитените условия на оранжерията дозата е даже още по-малка. Говорим за някакви си части от грама, примерно от 0,2 до 0,4 грама на гнездо. Тази съвсем фина дозировка е абсолютно достатъчна, за да даде на семето онзи перфектен, сигурен старт, от който се нуждае. Сега идва етап 2, който според мен е просто гениален. Преди разсадът да напусне уютната оранжерия, корените му се потъпяват в един специален, защитен гел. Това е все едно да му облечете предпазен скафандър. Скафандър срещу шока от преместването, срещу изсушаването, срещу всичко. А как се прави този гел? По-лесно е отколкото звучи. Взимаме 1 литър вода. В него разтваряме между 5 и 7 грама от специалния продукт тесто. Бъркаме енергично и чакаме. След 10 на 15 минути сместа набъбва и се превръща в гел. Готово. Може да се използва. И какви са ползите от цялото това нещо? Огромни. Първо, този гел е като щит за корените, докато ги транспортираме. Второ, той драстично, ама наистина драстично, намалява шока от пресаждането. И какъв е крайният резултат? Ами много по-бързо и много по-сигурно прихващане на растението, след като го засадим на новото му място. И така, стигаме до финалната права. Етап 3. Време е за засаждане на открито. Докато подготвяме дупката за разсада, правим нещо познато. Отново добавяме гранули. И тук дозата отново е позната. 1 грам. Този път от гранулите Т400, които се слагат директно на дъното на дупката. Тази последна стъпка е като финална застраховка. Тя дава на разсада онази водна сигурност, която му е нужна, за да преодолее стреса и да се адаптира възможно най-бързо към новия си дом. Добре, след всички тези стъпки, и при единия, и при другия метод, какъв е големия крайния резултат? Ами, всичко се свежда до едно единствено, но изключително важно нещо – да осигурим успешен и силен старт в живота на растението. Защото, нека си го кажем направо, целият този процес е свързан с голямата цел на всеки производител – добрата реколта. Като осигурим тази безценна влага в най-критичния, най-ранния етап, ние всъщност помагаме на растението да си изгради мощна коренова система. А мощната коренова система води до по-здраво растение. И по-здравото растение, разбира се, води до по-богата и по-качествена реколта. Логиката е желязна. Хайде да обобщим набързо най-важното. Първо, дори най-силните и сухоустойчиви растения са супер уязвими в началото. Запомнете това. Второ, влагата в този ранен етап е абсолютно критична за развитието на корените. Трето, суперабсорбентът работи като личен воден резервоар за всяко растение. И четвърто, което е и най-важното, ако се използва правилно, резултатът е по-добра реколта. И за финал искам да остане един въпрос за размисъл. След всичко, което си говорихме днес, за уязвимостта на мъничкото семе, за силата на голямото растение, възможно ли е наистина ключът към успеха на една цяла реколта да се крие в потенциала, който е капсулиран в една единствена, мъничка, но изключително мощна гранула?